Здравейте! Светът е за хора с чувство за хумор, каквото аз нямах последните 2 минути. Продължаваме да излучваме от студио 1 на нашия централен медиен комплекс. Огромен, шикозен. Точно така. Той е много голям медиен комплекс, обаче ние говорим за централната му част. Той е разпилян в цяла България и на територия, дори извън България. Но този специално тук, тази част на медиен комплекс... Някой път ще излъчвам от Северна Гърция, където ние е друга част от медийния комплекс. Имаме и на Лозенец. Имаме на Лозенец, може да излъчваме медиен комплекс. Но централата на нашия гигантионен медиен комплекс е тук на Граф Игнатиев 11 до спалнята, където открихме толкова много неща. Абе, само да те питам, гримьора и фризьора тръгнаха ли си? Тръгнаха си. Да те оправя ли нещо? Не бе, не лъщиш, добре си. Сега ще се върнем на патриотизма. Имаме много хубава тема за откриване, защото ви казах днес, защото вие си знаете, че е 2 юни днес. Скъпи приятели, честит 2 юни! Ден на Ботев и на загиналите за свободата и независимостта на България. Днес отдаваме почит на едни велики хора, за които наистина се заслужава да